Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от а, тази сингъл поредица на Минцарафт. И в момента се намираме на едно интересно място. Едно място, което може би някои от вас не знаят. Има ли лутинг? Не. Така, ще живее. За сега. Ото ми още една. Хм. Това място е доста интересно. За хората, които се сещат какво е, ако погледнете ето така и сложите един надпис отдолу, епизод 2 мисля, ще ви стане ясно, че това е планината, в която прекарах първата си... Всъщност, да, може би първата си вечер в този свят, от както беше създаден. И това нещо се случи преди 80, всъщност 79. Епизода, защото това, което гледате в момента е епизод 80. Ага, не ви лъжат ушите, очите, нищо не ви лъжи. 80. Ненормални <си> клипа на това нещо, а, което е много нереално <си> и е, е също много.. нереално и много яко и. И, и, и нереално и интересно, но. А, преди 79-та епизода прекарахме първата си вечер. Ето там в тая планина. И... не знам точно какво да направя за тия 80-клипа, защото, нали. По принцип. Е традиция да правя нещо по така специално за, 80... за кръглите числа на на, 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 на тази поредица. Обаче, а, сега малко съм се изчерпал от идеи и ще откърна една идея от вас. А, това е доста хора, които са нови в канала, които идват сега а, и гледат това, това поредица. Искат... А, Урал Тур. Просто да обиколя света и да покажа кое какво е, как е, защо. защо? Защото доста време просто стоя на едно място и не обикалям и не се виждат другите неща света, те не са никак малко. А, и това ще направим също така, знам, че доста от вас чакат, сваляне, по-точно обновен линк за сваляне на този свят, което ще има, обаче топът ще направим малко по-различно, понеже а, а, искам да възнаградя първо хората, които са във Facebook, защото те са хората, които помагат на мен и са хората, които ме следят по-отблизо. <сък> по-отблизо ме сталкват във Фейсбук. А, и ще направя така, в момента, в който гледате този клип, единствения линк, обновен линк, в, в който, от който може да свалите с света с всичко ново, което има в него, може да го намерите в моята Facebook страница, която се намира в информацията. Няма нужда да я харесвате или нещо такова, просто ако се интересувате от мен <си> и нещата, които поставям, поствам там и да, стримове и тем интересни и неинтересни работи, бъде да Ако не ви пука, не харесате и просто си сваляте свето там. А, ще бъде първия пост, той ще бъде и закачен, така че няма как да го пропуснете. А, да, да, и тук, тук стринга е паднал. ако искате линк за сваляне, обновен линк за сваляне, ще го намерите в Facebook страницата. Иначе, Uh, в информацията на клипа ще го има чак следващия клип, т.е. 71-я. Uh, сега, ще започнем с първото нещо, което направих в този сервър, сървър, в този свят. Между другото, това го снимам в понеделник, който е 28-ми, което значи, че вие ще го гледате... Опа, обърках се. <сървър> снимам го в неделя, което е 28, а вие ще го гледате в понеделник, което е 29, и което значи, че ако Моджанг не са гадни измамници и отново не сменят датата, означава, че 1.9 вече е излязла, защото в момента съм на 1.9 пререлиз 4. А, но ако всичко е както обещаха, 1.9 вече трябва да е излязла, така че епика е! IPK, yeah. Но! Първото нещо, което направих като постройка в този свят, не сървър, е това къщурченце тук, което е просто някаква стартова къща, тук си има хлего, често е печки и мечки и такива раоти. Същото според нещо, като постройка, която направих е тук имаше една дупка, един равин, който запълних, но това сигурно не се бори. След това, направихме мината, която все още е недовършена и има това перфектно така... Е, също това е първата мина, има перфектното... Тълбище с невероятния мост, който беше след това, мисля, нямам е точно. А, та ферма, да. А, ще се опитам да ги да ги да ги, да ги... да ги... да ги... да ги подкарам, да ги показвам всъщност в реда, в който съм ги снимал и в реда, в който са на клипове показвани, но сигурно ще объркам нещо със сигурност. А, но след това, това, мисля, че беше... това? Който е енчантинг къщата. А, като не е нищо особено, просто е една къща, от която може да се влиза от всички страни, това беше идеята. След това мисля, че беше недера, така че ако не знаете къде е портала за недера, то е ето е, в тази къщурка. Ето, така, але, оп, тук му спите и горе има стълба за катерене на горния етаж. Не знам какво ще търсите тук, да, да, ако искате да се катерите, можете. А, Следващото нещо... Нямам представа какво беше... Чува се той часовник, кога го строих. А, тук преди имаше едно дърво, там където в момента е смитото имаше едно дърво. Така че мисля, че после беше то, след това направих... Това е рибарска къща, слаш магазин за риба, с нещо такова, което оголемих предишните няколко епизода. След като направихме това, мисля, че беше часовника, който го направих заради бийкана, да, когато убих уидъра, първия уидър в този свят, когато убих, а... той беше тук първия бикан, тук долу, и тук светеше, но след това го изкормих, и, защото ми трябваше и да. Затова беше то часовник, заради първия бикан, който вече дори не знам къде е. Всъщност, сигурно знам, но не знам кой е точно първия. А, след това, мисля, че беше... О, трябва да спим. Ред тук трябва да, трябва да, има едно легло тук. И така. А, да, трябва да си поправя борните, защото остана малко изчупени и много боли, когато ме бият. Но, Следващото нещо мисля, че беше и тоя мост. Това чудо. Не съм сигурен да кажем, че е то. А след това почнах да правя това село е тук. С тия малки къщи. По една по една, по една, по две, по три. И така стана. След това почнах да се занимавам с вирджерите. Мисля... Не съм сигурен. А, но да кажем, че са те. И след като направих това, се придвижихме нагоре. Нагоре и... Същност, това горе. Оня снежния... Сня... снежния сняг. <съща> Снежната покривка на планята отгоре, заедно с този водопад, беше направена специално за тия този вид къщи, които също не са довършени и трябва да ги довършат. Трябва още къщи и още декларации. Но мисля, че беше след това това. След това мисля, че почнах... Хм... Ще ги объркам със сигурност. Някъде тук трябва да вмъкнем, да вмъкнем и... А, фермата. И мелницата. Но да, да кажем, че след тези къщи беше мелницата. Не, първо беше къщата. След това беше хамбара. След това беше това, след това беше фермата, там са животни. След това беше то пазар, който също не е довършен и след... опитах се днеска да го довърша, но днеска правих доста работи и ще остане недовършен и за тоя сейф. <съща> Мисля, не знам, може да го довърша, не знам. Но след това беше пясъчното село, което разбира се е недовършено. <съща> Много малко са нещата, които са завършени в този свят, което е хубаво, и лошо до някъде. Но... Моля? А, това е октопода. What the fuck беше този звук? А, пясъчното село. Първата къща беше ето тази, която даже е обзаведена. Угу. Има пясък. М След това беше тази. Епизодът с тази къща е доста интересен, между другото така че ако не сте го гледали, може да го гледате. Специално си спомням за какво говорих в него. М Между другото, не знам дали знаете, но под всеки един клип, който качвам, има линк с плейлисти на всяка една поредица. Така че ако ви харесва някоя поредица и следите някоя поредица, например, не следите всички клипове, следите само не едно нещо, а в този линк, когато кача някакъв клип на даденото нещо, което вие гледате, Uh, се появява новия клип, така че ако не сте гледали също и старите, които съм почти сигурен, че много малка част от вас са гледали абсолютно всичко тук. Uh, а пък всеки ден ме питате за нови епизоди, така че. Ако не сте гледали всичко, може да и да го изгледате. Просто казваме, че така. Да, тук е крипър дупката, която така и не е управена за сега. И това нещо, което беше началото на, на нещо, което всъщност не е нищо. Uh, и докато, не, тук обърках е май. <laughs> тук това беше... това с пясъчното село беше след това чудо. Защото помня, че когато строях тук къщата, фермерската пред всичките, където в момента са драконите и портата за замъка тук имаше една голяма стена от дърт. И помня, че някой <laughs> в клипа, в който строях на една къща се видя малко, какво има зад, зад стената и някой беше писал в коментарите, че се било видяло. А, така че, това е след това, да кажем... А, след това е. А, Така, това е после. После беше това нещо. Алезамък. замък, който беше променян доста пъти и в крайна сметка стана по този начин. След това, мисля, че направих грамадния епизод с грамадния монтаж. Който беше 30-минутен, 25-минутен клип изцяло, с билти, монтажи, удници и музики и такива работи, Който беше за тази стена. И с... Главно беше за тази стена. За няколко туне къщи. Да, ако... Мисля, че е 40-ти епизод, ако не сте го гледали. Много як монтаж, много съм добър. <laughs> Бъзикам се, не съм добър, аз съм смутън. След това беше кулата. Good. след това направих тук този е интериор, мисля. Специално е такъв тъмнел има даже. <laughs> О, там видяхте лек спойлер. Така, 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 след това какво беше? Това нямам идея кога го направих, между другото. Това паметника с мечовете, не помня кое след кое беше. Но... Повечето неща за замъка, са горе до едно след друго. След това... След това, след това... Мисля, че правих нещо пак... А, вулкана, бе! Вулкана... Мисля, че е някъде след замъка... Защото по едно време сторях само единствено замъка. А, и не правих нищо друго. Което се харесваше на някои хора, но на други не. Така е нормално. Но... Вулканито... До ден днешен всички ми казват, че не може да има вулкан, който изригва до село. Което не го разбирам, тъй като много вулкани са до села, много градове са построени над вулкани и много вулкани изригват до градове и села. Но а, о, да. О, бе, реката. Тая река тук по принцип я няма, ако не знаете. Та е изкуствена река, която. Аз направих ето от една дупка е там и продължих така, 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 като заобикаля Е, чак нататък. Това не го показах, но вода не е интересно. А, вулкана. След това мисля, че бяха драконите. Имаше един или два клипа на дракони. И след това се почва вече по-така пресни работи, като честрума... Има доста епизоди, в които нали, не се строя. Не са кой знае колко, защото повечето неща, повечето неща които правя в тази игра, са стреля, защото това ми кефи. Но има епизоди, които са с... А, доста епизоди има на снапшоти и такива работи. Експорвания, тръпане на дракони и такива работи. Тъй, че не всичко е било строене. Но след честрума, и след тази къща дойде време на това нещо, на цвърката, която е прясно нещо. Предполагам, някои от вас са е виждали, някои... Повечето от вас са е виждали, повечето не са. А... След това, какво беше? Какво беше? Какво беше? А, не! Преди църквата. Да, преди църквата е това. Ух. Преди църквата е... Хорс... Конския паркинг. Не помня вече как го именувах паркинг за коне, който... който си работи перфектно. След това беше църквата. И след това... Мисля, че няма друго. Хм? Не знам, мисля, че няма друго. След това минаваме вече към съвсем пресни работи. А, не. Имаш няколко епизода на тази градина. Няколко. Един епизод на тази градина, но нямам идея къде е. отново казвам, че ако сте изпуснали нещо, има плейлист в информацията, в който може да на факса А, а дава яйцето. Това за яйцето също беше в някой от тия епизоди за замъка. Не помня точно. А, но голямия, големия, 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 големия лейаут за замъка и всичките му неща беше в този 40 епизод, който беше грамотния монтаж. А, и това е за сега. Ух! Да го говоря, бе! Така, тук да си взема картошки. А, uh, mm, И... Това нещо. Ох, супер, не се е подпалил. Мислех, че се е подпали. А, uh, това нещо е завършено отвънка, отвътре не толкова, сега ще го видите. Uh, тук сте го виждали, ето така, и да направя вратата. Исках да изглежда, че е голяма врата, но също време да да е малка, защото искам да слагам 15 000 врати. И мисля, че се получи. Това тук са колбокове. И горе. Колбокове. Които играят ролята. А, бе, аз съм много тъб. Които играят ролята на панти. Обаче, когато сложите две панти от двете страни на една врата, тя няма да се отваря на никъде. <laughs> Uh, whoops. <laughs> Добре, може да си представим тогава, че врата, която се дига нагоре, защото нали има тук фенство. <laughs> What the fuck? Brain fart? Mm, да, да кажем, че е врата, която се дига нагоре. А не, която се отваря, нали? Жуп. Рега, жуп. А, жуп нагоре. И... В принцип, първоначално бях сложил аранбокове. блокове. Обаче, Арана... Арана е бял. А, бяло не стои хубаво с тия дървета, но е, горе така си я представях, така че на мен лично ми харесва и така ще остане. Вие може да си промените, като си свалите света, но стените... Нещо особено, малко огин и това е. Сега, вътре! О, вътре няма нищо почти. Е, не точно, има. Майко, то ми се сипа живота, бе. И, сега. Вътре е малко сложно за тая постройка, защото е супер крива, супер несиметрична и като цяло идеята ми за нея беше съвсем друга. И това, което виждате тук е импровизация. Просто се опитвам да запълня мястото. Но иде... идеята беше това да бъде честрум или някаква голяма бална зала с някакъв грамаден трон и други тронове покрай нея и една грамадна маса по средата или нещо такова. Обаче, тъй като сложихме картата тук, малко да не става номера да има нещо такова. И сега като се замислят, не съм направил чак толкова много работи, пък 80 клипа, what the fuck. А, но, какво направих тук? Тая стена, понеже, сега, един, два, три блока е разстоянието от стената това е двойна стена. Тук сложих още един слой кобалстон. И, и стана двойна. обърках се. Така, двойна стена и разстоянието тук е три блока. А тук стената е много бройна, защото това е планината. И разстоянието е ето толкова блоко е много. И това е прави супер крива. И ето тук е. Тук се вижда колко е симетрична цялата сграда, ако пробием тук, това е, това е края на отвънката. Края на отвънката. Края на отвънка, пък то тук е, да, абе, криво е. Но, все пак това е стара сграда, която е встроена, построена в планината, тъй че не се очаква да е симетрична, нали? А, но, тук сложих маса, това също не е довършено, тук направих няколко букшелфа. За да декорирам нещо тук, ама все още не съм го измислил как да бъде. Та да сложих една маса. И нещо като флаг. Като изглежда готино, но нямам идея какво е. Просто нещо, което да стои на стената. А, и стената не е детайлизирана, просто е камък. И нищо друго. Но да, маса. А тук направих нещо като уражена. С картина, която може да сложи от среща също а, и това чудо. Което няма много логика, като се замислите, но пък изглежда готино. армор стендовете и тук имаме всички оръжия. Оръжа Ой, я. имате всички оръжия, които ви трябват за да се биете, нали грубо казано всички имаме мече лъка примерно, ако си имате кон, имате таковата и таковата, перли и щит. Което щит изглежда супер гадно. Опа, не бе, не е така. Супер гадно изглежда в Fight ама... Ама... Такъв е живота. А, банерите, отгоре има пак някакъв флаг с цветовете на самия замък и на целия свят като цяло. По-скоро на с... с... целия замък. Uh, и тук има всички инструменти, които са по-интересни. Бях сложил кофа и запалка, но няма смисъл. Също и оръжието му се с... към... Uh, му се смята към оръжията. Или не може вече, защото на 1.9 не работи, както работи примерно на 1.7 вълицата. Но да кажем, че е инструмент. И това е просто нещо, което изглежда готино. Един вид като уражейна, ама не чак така. Не чак уражейна, уражейна. И... То това е. Уъл. Уау. Уау. <съща> Колко време говоря вече? Не знам. Предполагам, че... Това е достатъчно. Не показах само... Ето това тук, вътре. А... Това е лоби, да го кажем. нямам идея. Което от двете страни има е това стълбище, което не е довършено. Разбира се, а, но то води на втория етаж, който води на третия етаж, който не води никъде за сега. А, и тук насам има една патека, която трябва да се довърши, която води зад тази стена. Ако въобще ви трябва да ходите насам. И това стълбище. Което води тука, което е не недовършената стена. Така че тук не идвайте никога. Но тук е тая кула, която е наблюдателната кула, мисля, че бяха кръстил. А, и тук вали не, не? Якс. От която наблюдателна кула му да видите само задника на Дракона и вече нищо особено. Ако направим така, ще има ли кложен картоф? Харе, иди до край. Яхикс. Вървим със стабилни... А, 30 FPS. Not bad. Харе заради, бе. Ох, ако натисна F3. Лелей. Между другото, в тази нова версия света зарежда супер бавно. Преди на Snapshot те зареждаше супер бързо. А сега гледа какво става, колко бавно зарежда. И не от компютъра, Просто ми повярвате, че не е от компютър. Просто Minecraft зарежда бавно вече света. А, но да, тук може лек, някак лекачко да се види. Всъщност, но въобще не може да се види. Но да, може да се види съвсем малка част от това нещо, което имаме като свят. А, сега. Имаше доста предложения за а, тая зала там, които мисля, че може би ще направи в бъдеще, не знам, не бързаме за никъде като цяло. Но имаше хора, които предлагаха да направят карти също на, на недера, на енда, на нещо друго, на джунглата, което са спаунчен, което които са нататъка. Което е хубаве да Ни... Също не знам как ще я направя, но... Може ли да я направя, не знам. И сега, може да минем към коментара от предишният клип. Защото uh, този епизод ще е точно това, което правихме до сега. Само един бърз World тур uh, и една бърза равносметка. Но. тук, говори, говори, говори. Коментарът от предишният клип. Алфа Дизайнс. Той пита зад. може да направиш стенописи. Например, като човек гони животно или нещо такова. Това не знам как трябва да го направя в Майнкрафт. Стенопис на човек гони животно. Ко? К, добре, и въпросът ми е не. А, благодаря, че гледахте епизода. А, благодаря, че продължавате да подкрепяте поредицата. А, надявам се да ви харесва, надявам се да аз да продължа да правя това, което правя, което да е то, което да ви харесва на вас. И да, благодаря ви още веднъж и довиждане. Да